Борени ни остава до началото на култовото кулинарно шоу MasterChef. Днес е ред да видим нестандартните рецепти на шеф Виктор Ангелов. Как се приготвя баница с ютия и сос в кафеварка. Николета Хаджийска ни среща с известния кулинарен майстор. Вижте. Намираме се в студиото на MasterChef. Каква рецепта ще ни покажете днес? Рецепти за днес са три. Идеята ми е да работим с неща, които хората имат по някакъв повод винаги в хладилника си. Дали като остатъци си, дали като току-що купени продукти. В случая ще направим една баница, ще направим един сандвич, тост и ще приготвим тортия. Като закачката в цялото това упражнение, заповядай. Това, че ще готвим с тези трите. Ютии. Ютия. Готвила ли си ютия всъщност? Не. Не съм и предполагала, че може да се готви. Адски е забавно вариант. Стават бързо нещата, много ефектно. И всички други кухненски уреди са абсолютно излишни. Ще направим един барбекю сос, който ще приготвим в кафеварка. Така наречената бразилска кафеварка. Ти си малка, не ги знаеш ти работи. Има такива кафеварки и на времето хората си посрещаха гостите, правиха кексове и тук си правиха кафенци. Ако искаш, може да започнем. Разбира се. Кашкавал. Малко сирене чедър. Така. И естествено, защото ще правим тортия, трябва да има лека закачка, малко люти чушки. Кое от колко е необходимо? Аз самия не готвя с точни рецепти. В момента ще видиш какво приготвяме и ще извадиш изводите, какво би могла и ти да спретнеш. Размесваме добре. Разбира се, всеки може да подчертае тази плънка с любими за него продукти. Като например? Като например, аз много харесвам кренвирш, примерно си добавя вътре. Ние ще сложим и малко и бекон. А всеки топ готвач съветва. Да опитаме, разбира се. Това казваме всеки път MasterChef. Опитвайте преди да готвите. Какъв е основният ви съвет към всички участници? Като започнем от там да са изключително чисти и подредени по време на работа, с едната ръка да готвят, с другата да чистят, това е важно. Минаме през креативност и до самообладание. Това е бърза рецепта, подходяща за спешни случаи, нали така? Може да се каже. Това е рецепта, с която лично аз се забавлявам и повечето случаи, като извадя ютиите, бидейки някъде на гости, хората се споглеждат, нали, няма, не сме го викали прането да ни оправя. А как ви хрумна идеята за ютията в кафеварката? Честно казано, обичам да се самопредизвиквам, обичам да експериментирам. Такъв беше и случая с ютията. Какво се случва сега? Сложихме пергаментова хартия, за да не залепва директно ютията за хляба. И пускаме на програма за чаршафи, много е важно, и отидете на програма за чаршафи. Ако е за чорпогашници, няма да стане добре. Загара е важен. И оставаме така и отидете, докато хване златист цвят, което ще отнеме горе до 2-3 минути. После връщаме от другата страна. Ние с теб започваме тортията. Обичат ли българите това ястие? Мексиканска тортия ли? Да. Ми ние българите сме много отворени в посока различни кухни, различни вкусове, аромати. Имайки предвид, че мексиканската и испанската храна е с по-силно изразени вкусови качества. Експериментира ли българина? Търси ли новото, различното българина, с годините? Българина от години пътува все повече и повече. И това е една от причините да изисква повече, бидейки в ресторант. Бекон, люти и обикновени чушки, сирене и кимион. Нужни са ни за тортилята. Приглади тортията, ако обичаш. Ето това е нещо, което не се случва всеки ден. Виж ли цвета, който се получава? Златист. Точно така. Това е и желаният ефект. Ще оставим още малко. Колко време? Или по преценка? 2-3 минути от страна са напълно достатъчно. За класическата баница са ни необходими разтопено масло, кисело мляко, сирене, яйце и капани кури. Разтиваме хубаво кората. Така, може да оформим малко.
А през това време проверяваме и сандвича. Душичка, виж. Да. Красиво е. По варианта и много вкусно. Какво е различното в този сезон? Различното в този сезон на MasterChef спрямо другите два е, че участниците са още по-подготвени, още по-мотивирани. Ще пристъпя към приготвяне на барбекю соса. Какво е специфично в този сос? Специфичното в този сос са подправките. Това, което искам да добавим към меда, соевия сос, кетчупа и бульона и коняка е малко портокал сок. Преди да изтискаме от него обаче, ще си отделя 2-3 корички, които ще бъдат есенцията на соса. Оставяме ги в цедката, заедно с няколко резана от пушения бекон. И разбира се, това, с което ще завършим, е малко брашно. Виж, чудесна консистенция на барбекю сос. Колко важна е красивата презентация? Като... Поставяме на едно от първите места. Баницата ни е готова. По-възрастните хора биха казали, че това е гюзлеме и ще се прави. По хасковския край се прави гюзлеме. Изглежда точно по този начин. Какво правим? Опитваме. Аха! Заповядай. Благодаря. Вкусно. Много. С кабаница. MasterChef започва на 27 февруари от 21 часа. Продължителността ще бъде час и половина, не един час, както до сега. Подготвили сме много повече изненади. Има разлики и в регламента. Това, което от сега мога да ви кажа, че започваме с 21 вместо с 16 участника. Постигнахме няколко интересни вкуса, постигнахме забавление. Надявам се, за теб е било приятно. Абсолютно. Разнообразихме малко кухненски инвентар. А най-важното е, че трябва да очаквате неочакваното и че една експлозия от вкусове ви очаква съвсем скоро по BTV. Бъдете с MasterChef, бъдете с нас. За тази сутрин Николета Хаджийска, BTV.